начало на двобоя. Да си пожелаем 90 минути изпълнени с качествен футбол и защо не много голове. Нещо, което двата тима са свикнали да ни показват в противопоставенията си в последните мачове. Или високо резултатни изблъсъци, или нулеви равенства. Да се надяваме, че в днешния следобед като гост. Сега виждаме първият изстрел, който е и точен такъв. Антонио Георгиев беше изпълнителят. Никакъв проблем за Анатолий Господинов. Дори и повече. Все пак изстрел на Антонио Георгиев. Равностойно начало на този двубой. Бе изтласнат извън границата на наказателно поле Лери Сербер, но сега точно там е Момчил Цветанов, който се опита с успоредна на голината топка да намери Брайан Перея. Първо през десния, после през левия фланг. Успяха пред овладя. Хитро подаване към Даниел Генов. Той ще може да стреля. Рикошет, който излъга Анатолий Господинов. Все пак се разтегна максимално стражът на Арда, така че да подсигури изкарването на топката извън очертанията на вратата. Не има от какво да бъде доволен Дани Моралес. Неговите футболисти стрелят, когато възможността изглежда добра, отворена. Обаче излязоха от капана домакините. Станислав Иванов може да играе един на един срещу Диего Ферарезо. Навлиза в наказателното поле. Станислав Иванов пада и претендира, че е бил фаулиран. Отново повторение на ситуацията. Имаше първоначално задържане от Диего Ферарезо. В последствие, може би в точния момент, бранителят на Боте Враца пусна Станислав Иванов. В последствие ситуацията разбира и също е аут от игра за две седмици поне. Сега Диого Барбоса с интересно изпълнение. Без за момент да се поколебае. Стреля топката. Недоволен е и Анатолий Господинов от може би позиционирането, себераздаването, движението на неговите впадения. Добро подаване към Брайан Мендос. Той с първото си докосване с овладяването навлезе в наказателното поле. Брайан Перея опитва се да се завърти. Ще може да стреля. Ето го и най-чистият гол шанс от началото на двобоя. Добрата игра обаче на Анатолий Господинов също заслужава аплодисменти. Ето го отново завъртането на Брайан Перея в наказателно поле. Може би сигналът бе ето за това посягане на колумбиецът. Сигнал за нарушение в атака. Все пак, отчитаме добрата възможност